Това е в 1742. Няма ви казвам колко камиони. Това е всичко за паркинга. За паркинг без свободна лентата. И няколко се изстреляха на там. Даже тук пресекоха ни нас. Нали, прави ти две, нали, че е за паркинг Б. Тук сега видим как трябва да се внедриме всичките в една лента. Обаче е нещо страшно. Всеки бута, днес е четвъртък, утре е петък. Неработен ден, понеделник също е неработен ден. То с къв номер е белгиец, то османа. Ще го пусна. Ама отзад румънците няма ги пусна. Нещо страшно. А трябва да е хубаво да го оставя това шаси, да го върна в спедицията и да си закачам моето ремарке и да почна да гледам някакъв товар за България. Защото се прибера малко да си почина. В смисъл, аз не съм се уморил, бе. 2 месеца тук и малко. Това си направя пауза аз, че... Ай, бандата. Е, това е по пристанищата Веселба Голема. Аре.